Здравейте, приятели! Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate. Днес правим едно малко по-различно видео с компания. Представям ви Калоян Будинов, който е адвокат. И затова искаме да разнишим малко темата с... Как я кръстихме тая тема? Легални грешки при стартирането на бизнес. Легални грешки при стартирането на бизнес. Сега тук малко подвеждаш въпрос, нали? В смисъл... Какво можем по легален начин да сгрешим или какво можем да сгрешим от гледна точка на законите? Дай да започнем с най-стандартното. Когато човек иска да създаде фирма, примерно в нашия случай на мен ми е хрумнало, че аз правя добри снимки, видеа и за това нещо сигурно някой може да ми дава пари. За да ми дава пари обаче аз трябва да му издам фактура според закона, а пък съм решил, че според мен също. Така че дай да се направи една фирма. И от тук нататък, нещо интересно, което ти ми каза преди да започнем разговора, е, че най-логичното е да се обърна по-скоро към адвокат, отколкото към счетоводител за стартирането и за основаването, може би, на дружеството. Да, може би трябва да започнем от там. Първо, когато човек иска да прави бизнес, освен идеята, която има в главата си като концепция, по-скоро начина, по който иска да я осъществява. Защото това са важни фактори от гледна точка на това какъв ще е бизнеса, какви ще са необходимите елементи за риска да се допускат такива легални грешки. Mm-hmm. И как да бъдат изолирани тези грешки. Затова да започнем от примера, който даде ти. Тук вариантите са два. Един вариант е да осъществяваш собствен бизнес под формата на дружество, за което говорихме. Или самостоятелно, като тъй нареченото така наименование юридическо, пък и не само вече, самоосигуряващо се лице. Което е ЕТА. Не, това ли има разлика между двете неща. ЕТА-то, тъй наречената абревиатура ЕТА, тя всъщност се крие зад нея две думи, едноличен търговец. Mm-hmm. Но едноличният търговец, според нашата правна система, се разграничава съществено от дружеството с ограничена отговорност, което може да бъде както еднолично, а и така в съвкупност от няколко съдружника. Двама, mm-hmm. трима или повече, но минимум двама, за да се води ООД. В нашия случай, между другото, документално, аз, Юлиан Маринов, съм съдружник с господин Юлиан Маринов. Двамата влагаме еднакъв капитал mm-hmm. и сме съдружници. Хем да бъде дружество, хем да бъде еднолично. Ако някой се е питал как е еднолично, пък е дружество. Ето така, бях изнаян като го прочетох. Да, това е начина. Всъщност разликата тук е, че макар да се води дружество, където е логично да има съдружници, при едноличното дружество ограничена отговорност, всъщност има един елемент, такъв наречен one man show, където ти си едноличен собственик на капитала на това mm-hmm. дружество. Като започнем да говорим за дружества, важно да се каже, че капиталовите дружества, които са в България, те са определен брой, като вид, това е едно от тях. Mm-hmm. Той има минимална изискуемост за капитал, за да бъде учреден. Mm-hmm. В България към момента е 2 лева, неотдавна беше променено това. Всъщност, когато самостоятелно оперираш под формата на дружество своя бизнес, ти си едноличен собственик на това дружество. Като отговаряш до размера именно на тази вноска, да кажем 2 лева. Това е съществената разлика между ЕТА-тата и ЕОД-тата, а именно отговорността, която се поема. При дружествата с ограничена отговорност, тя е ограничена, то е разбираемо от името, докато при ЕТА-то съответното лице, което упражнява този бизнес, отговаря с цялото си имущество. Това е по закона за задълженията и договорите и риска е много по-голям. Затова при подобни бизнес начинания далеч по-правилно е да не се допуска грешката бизнеса да се упражнява като ЕТА, а да се упражнява като ЕОД или ООД. Особено имайки предвид, че в България разходите са едни и същи, колкото знам. Не е съвсем така. Даже бих казал, че далеч по-евтино би било да упражняваш дейност като ЕОД. Поне в началото, за стартирането, по-евтино е най-вече заради рисковете, които се крият, ако си като ЕТА. Да, но имам пред като всеки месец парите, които ти трябва да платиш, за да функционира този бизнес. Ако го упражняваш като дружество, да, глобално погледнато, може би би било по-евтино. Вариантът да действаш, нали, да се върна на това, което исках да кажа, вариантът да действаш самостоятелно е като самоосигуряващо се лице, на което е различно от ЕТА-то. Адвокатите, например, ние се водиме самоосигуряващи се лица. Това не ни пречи ние да се сдружим под формата на едно специално дружество, което се нарича адвокатско, и то mm-hmm. по специален режим.
Но въпреки всичко, в самостоятелната си практика, която предоставяме услуги извън адвокатското дружество, самостоятелно на наши клиенти лични, ние сме самоосигуряващи се лица. И тогава разходите, дали за нас и за друго лице, което упражнява такава дейност като самоосигуряващи се лице, са доста големи като разходи за държавата. Mm-hmm. Защото самоосигурявайки се, ти имаш един минимум, върху който трябва да плащаш данъци и осигуровки, който неизбежен. Без значение ти получил ли си някакъв реален приход или не. Mm-hmm. Може да си получил 100 лева този месец, но ти трябва да се осигуряваш върху минималната. Точно така. И респективно трябва да плащаш данък. Mm-hmm. Докато при дружество, там може би риска по някакъв начин се разпределя, защото започвайки ти няма как да знаеш кога ще дойде момента, в който ще изравниш приходите и разходите си, или в най-успешния случай ти ще увеличиш приходите си до такава степен, че да образуваш тъй нареченото нещо финансов резултат, т.е. положителен финансов резултат, печалба. Затова по-добрия вариант и по-добрия съвет, който бихме могли да дадем и ние даваме на нашите клиенти, е да регистрират дружество, да го учредят, да го регистрират и да оперират под него, под тази форма, нали, имам предвид. Рисковете са много приета, разходите в началото пък ще са повече при самоосигуряващо се лице. Но при всички случаи и трите варианта са възможни, а някои пъти необходими, защото в много ситуации пък за определени дейности се изисква ти да си ета. Mm-hmm. Под тази форма да оперираш. Да. Оттам идват и разликите, но в общия случай по-добрия вариант, по-лесният вариант да минимализираш рисковете е да си като дружество с ограничена отговорност. Дали еднолично или с съдружници, това е избор. Mm-hmm. И добре, какви са в твой опит най-чести грешки, които допускат хората? Е така, най-стандартните грешки, които то даже няма нужда да се споменава. Толкова са стандартни, обаче хората не си дават сметка за това, когато създават. Една от основната грешки, която се допуска, която няма как да не бъде допусната, е свързана с адреса на това дружество. Много често хората посочват за адрес на това дружество собствения си дом. Mm-hmm. Поради факта, че искат да минимализират разходите още от началото, т.е. да не правят разходи за наем или още повече да не купуват помещение, което да е лично тяхно. И поради тази причина те посочват адреса, където живеят. Mm-hmm. Най-често, ако имат своя собственост, това е домашния им адрес. Mm-hmm. Това е грешка. Не бих казал, че на някакво законово основание може да им навлече сериозни проблеми или глоби, но е грешка от гледна точка на това, че най-малкото ти публично оповестяваш къде живееш. Mm-hmm. И е логично, когато се види един жилищен адрес, може да се разграничи, особено в по-големите градове, като София и Пловдив, където има повече квартали с жилищни блокове. Да, може да разбереш, ако пише блок, това не е офис, блок 100 етаж 6. Най-често хората дори посочват апартамент номер. Mm-hmm. Нали, още от този индекс, който се посочва, може да се ориентираш, че това е жилищен адрес. Това е грешка от гледна точка на това, че някой може да знае къде живееш, има всякакви недоброжелатели. Това е първата и най-основна грешка, която хората допускат. Mm-hmm. Вариантите какви са? Вече все по-често бизнесът се развива в тази насока и все по-често се предлагат тъй наречените услуги за административен адрес, включително и услуги за данъчен адрес, защото има известна разлика между двете. Не е проблем да се сдвоят на едно и също място, да е твой данъчен административен адрес. Каква е разликата? Разликата е, че един адрес е за кореспонденти с органите по приходите, тъй нареченото НАП, за което всички са чували, където много често се правят проверки, ревизии, ако се налагат такива, има поводи за такива. И понякога бизнесите предпочитат да разделят тези два адреса, посочвайки адреса на своя счетоводител или на своя адвокат, mm-hmm, за кореспонденция с НАП, вече на база избора, който са предприели. Така че това е една от основните грешки, които се прави. Варианта е или да посочват всъщност адреса, където те ще упражняват своята дейност, офис, ако е такъв тип бизнеса им, или да не имат помещение, което да е с такава административна насоченост, където би могло те да приемат своята кореспонденция, бизнес кореспонденция, а и ако се налага да осъществяват някаква дейност там. Mm-hmm. Това е една основна грешка, която се допуска и съвет, който бихме могли да дадем, чисто практически. Mm-hmm. Това е като буква в... А друга част може би в оформянето на дружеството. Това, за което започнахме. Грешката, която е първата, може би и най-основна, е с вида на дружество. Mm-hmm. Всъщност, не си дават сметка много често хората, когато не се консултират, каква да е формата на бизнеса им. Именно това, което говорихме. Ета, самоосигуряващо се лице или дружество. Какъв вид дружество?
ако са самостоятелни, дали то да е тъй наречено от ЕОД, или ако са с повече хора да е ООД. Има ли смисъл да са акционерно дружество? Mm-hmm. Това всичко зависи от спецификацията на бизнеса им и какво би им помогнало вида дружество, вида капиталово дружество. Какво би им помогнало, какви привилегии би им дало и какви плюсове. Mm-hmm. Обратно. Добре. Аз нещо, което научих наскоро и много интересно, беше разграничаването на това, кое е работа на счетоводителя и кое е работа на адвоката. И аз нямах представа, защото сега аз си мислех, че всичко това го прави счетоводителя. И да, счетоводителя може да ми отговори на повечето от тези въпроси, но всъщност се оказва, че огромна част е работата на един юрист. И аз не го знаех. Така е. И си мислех, че аз адвокат, може би, ако побъркам нещо, може и да ми потрябва. А всъщност се оказва, че аз преди въобще да започна ми е трябвало, смисъл хубаво е да имам контакт. И след това се сетих, че всъщност, когато аз създавах фирмата, отидох в една кантора, адвокатска кантора, където направиха всичко документално. И оттам започна да се замислям, значи, за кои неща човек е по-добре да се обърне към юрист и за кои към счетоводител. Къде е границата? Счетоводителите, както и адвокатите, са доста солидни специалисти в своята област и е важно човек да има и двете професии за себе си, за да изолира тия легални грешки, за които mm-hmm. говорим и са центъра на нашата тема. Това, за което адвоката всъщност е най-ценен, е, че той може да даде една така концептуална подготовка на бизнеса ти, да ти покаже правилните неща и правилните ходове, които трябва да вземеш преди да стартираш бизнес. Счетоводителя също може да го направи. Това има доста подготвени счетоводители, които имат доста солидна юридическа подготовка зад гърба си на база опита си, не на толкова на професионалното си направление, като образование говоря. Но адвокат е този, който може да ти даде точно тия правилни насоки. Счетоводителя, поне по мое мнение, е този, който трябва да е с теб през целия етап на бизнеса ти. Т.е. този, който ще се грижи за своята ежедневна дейност в бизнеса, така че ти да оперираш правилно, правилно да водиш счетоводството си, правилно да водиш счетоводните си книги. Адвокатът е този, който може би е нужен, по-нужен е в самото начало, защото той ти дава идеите и насоките, как ти да структурираш този бизнес. Mm-hmm. Оттам нататък счетоводителя е този, пък който може да ти помага да го правиш по правилния начин от данъчна гледна точка. Mm-hmm. Независимо от всичко, има много адвокати, които специализират в данъчната област и са доста тесни специалисти, те могат да осъществят същата услуга, която ще осъществява счетоводителя и смея да твърда доста успешно. Така че и двете професии са ценни. Някакси като че се застъпват леко. Безспорно. Mm-hmm. Те са зависими се от една от друга и е много важно да работят една с друга. Много често в нашето дружество предлагаме комплекс от тези услуги, тъй като имаме доверени счетоводители, с които работим. И когато при нас дойде клиент с концепция, с бизнес идея, ние обединяваме двете сфери и започваме да стартираме работата и помощта им към тях паралелно. Счетоводител и адвокат. Общо взето, ако може да се даде съвет, е най-хубаво това да върви ръка за ръка mm-hmm. и да са най-вече професионалисти, които се разбират, работят отдавна заедно и могат да си сътрудничат. Виж, дори не се бях сетил за тази опция. Да, важно. Счетоводителя и адвоката да се познават и да комуникират. Това би било много полезно за бизнес, защото при всички положения ще настъпи момент, в който те ще имат нужда един от друг mm-hmm. за информация или за нещо друго, свързано с бизнеса на общия им клиент. Mm-hmm. И много по-лесно би било, ако тези хора са работили заедно, познават се, имат си доверие, имат добра синергия помежду си, имат си доверие, да, и общо взето за всички ще бъде много по-лесно и нещата ще вървят много по-плавно. Но адвоката със сигурност е необходим в началото чисто концептуално да помогне с насоки и съвети как и какво да се направи. Чисто от правна гледна точка на нещата. Нещо, което е неговата специализация в крайна сметка. Добре, много от хората, които гледат канала, имат някакъв вид онлайн бизнес. Много от тях, не знам дали е случайно или как, но съм обърнал внимание, понеже разглеждам кой ми следва. Много от тях имат онлайн магазини. И ми се иска по някакъв начин, ако можем да дадем някакъв съвет или някакви грешки, които по принцип допускат. Каква би била една правилна траектория в тяхната ситуация? Факт е, че онлайн услугите доста навлезнаха в бизнеса, доста са удобни като цяло за крайния потребител. Хората боравят постоянно с телефоните си, с компютрите си, далеч по-удобно е да си поръчат нещо от интернет. Mm-hmm. Физическия магазин
има своята така ценност и удобство, но във времето, в което живеем, наистина онлайн магазин стана нещо много удобно. И в тази връзка за това и се развива този бизнес и все повече има. Като практически съвет, който може да се даде за онлайн магазин, има няколко много важни фактора за този бизнес. А именно те са свързани с законовите изисквания за това. Освен чисто корпоративното тяло, как ще изглежда то, за което говорихме, оставам то на страна, но влизат няколко много важни елемента. Те могат да ги изборя. На първо място това е със сигурност сферата на личните данни, която все повече навлиза и става така, щях да кажа проблем, но по-скоро така важна тема, защото все повече тема започна да се гледа върху нея. Говоря за този текст, с който по принцип декларация за как се казва всъщност? Те са няколко, то не е само текст, то е... Което виждаме в сайтовете, което се наложи да. Последните нали, години да си направим... Политика за поверителност. Политика за поверителност. И декларация от страна на потребителя на сайта или на съответната платформа в онлайн магазина, която той посочва, дава с тази декларация, съгласие неговите данни да бъдат обработвани. Това се прави с цел, за да може притежателя на онлайн магазина на този бизнес да удостовери, че има изрично дадено съгласие тези данни на неговия клиент да бъдат обработвани от самия него. Но това е една много така лека нотка от цялата тема за личните данни, защото освен всичко останало, за да се знае от този потребител как се обработват и съхраняват неговите лични данни, той трябва да види каква е политиката на това дружество, на този онлайн магазин. И много често тази политика се съставя именно в този документ, който се нарича политика за поверителност, където се описва подробно вида на личните данни, които се събират, начина на тяхното съхранение и обработване и възможностите за тяхното унищожаване, ако съответният потребител желае това, защото той има право на това. Много е нашумял проблема с личните данни, защото много често се злоупотребява с тях, попадат в хора, които нерекоментирано ги обработват. На всички ни се е случвало, ще дам един елементарен пример, да ни звъни телефона и да ни търсят, например, дадени агенции, които казват, имаме вашия телефон, някога сте искали да си купите жилище или да продадете жилище и го имаме в нашата система. Ние практически никога не сме давали съгласие този телефон да се обработва от тях. Mm-hmm. Те не могат да го удостоверят този факт, защото никога не сме подписали подобна декларация. Да не казваме никога, но общия случай е такъв. Тези агенции нямат право да обработват тези лични данни, ако ние не сме дали съгласие. Но от своя страна пък ние имаме право да изискаме от тях да спрат това нещо, тази порочна практика, защото подлежат на глоба от компетентната комисия, която е комисията за защита на личните данни. Така че ако се върнем на магазините, темата за личните данни е много важна, как те обработват данните си на клиенти, защото те обработват доста важни за клиента данни, именно неговите имена, много често имейл адрес, освен това и адрес за доставка, той може да е домашен адрес, което са си по важни лични данни. Да. И за един клиент, дори аз като такъв много често съм си поръчал, за мен е важно да знам кой обработва и те предоставят ли са на трето лице външно от този онлайн магазин тези данни. Как се предоставят, по какъв начин и какви са моите права, ако искам да спрат те да ги съхраняват и обработват. За мен е много важно и да знам за какъв срок ги обработват. Всички тези особености, те се закрепват в тази специална документация, която е свързана с общия регламент за защита на личните данни, която трябва да отговаря на него и на вътрешното ни законодателство и да се спазва. Защо? Защото в момента комисиите в България започнаха доста съвестно да работят, започнаха да проверяват грешки от страна на различни дружества и не само, и следят за тези грешки и санкционират при такива нередовности и нарушения, ако се допускат. Така че, освен корпоративната структура на бизнеса, личните данни, особено преди онлайн магазин, как се съхраняват и обработват е много важно. И друго също много важно нещо е общите условия за тази тъй наречена продажба от разстояние. Те са неразделна част от тази сделка, защото то си представлява сделка, макар и от разстояние. Хората не се замислят на това и изключвайки тази сделка, ние трябва да знаем нашите права и нашите задължения. Например, ако дойде стока, която не сме искали, не сме поръчвали, дойде нещо различно. Или ако пък въобще не дойде. Или пък ако дойде нещо, което е повредено. Да, всичко това са опции, които трябва по някакъв начин да бъдат регламентирани, да знаем какво можем да направим. Да, и това се прави в този документ, тъй наречените общи условия, които е важно да бъдат издържани.
и да са изцяло ориентирани към конкретния бизнес. Грешката, която се допуска, която е тъй наречената легална грешка, е, че много често при стартиране на такъв бизнес хората, предприемачите в тази сфера, защото те са си предприемачи по своего рода, те предпочитат да оптимизират разходите си, не доверявайки се на специалист, който да ги изготви конкретно за техния бизнес, а използват някои, които са подобни. Mm-hmm. Много често... Отиват в друг уебсайт, точно копират така текста, променят някои неща. Най-често индивидуализиращите белези на бизнеса, т.е. името, mm-hmm, на... името, адреса, да, и минимални данни. Да, но това е много съществена грешка, защото крие рискове за бизнеса, пък крие рискове и за потребителите, които могат да бъдат объркани от това, което поръчват, и правата, които имат, които са свързани с това, което поръчват. Така че ако мога да обобщим, общите условия, личните данни и вида дружество, което се организира, или цял вида бизнес, който се организира, са съществени. Четвърто нещо, което е също много важно, то е свързано с едно ново положение в, бих казал, данъчното законодателство, подзаконовите нормативни актове, което е свързано с задължението на притежателите на такива онлайн сайтове и платформи да декларират пред агенцията по приходите този бизнес, а именно, че имат онлайн платформа и осъществяват такава дейност. Това е свързано с определени срокове, които трябва да се направи при стартирането на тази платформа. Но това е за, става въпрос за фирми, които имат сайт за продажба на продукти. Точно така. Но... А за услуги? За услуги е малко по-различно, защото всъщност това е общото. Когато се говори за някаква доставка, тя съдържа два вида. Два вида може да бъде тази доставка, на стока или на услуга. При всички положения, когато се касае за стоки, те трябва да бъдат декларирани пред НАП, как се осъществяват. Това се прави с една основна цел, тъй като много се навъдиха подобни Facebook страници или Instagram профили, които предлагат различни стоки, mm-hmm, дрехи или техника, без значение, и по този начин те не декларираха приходите си от тези стоки. По този начин, декларирайки в НАП, че ти осъществяваш такава дейност, НАП има възможност на мониторинг върху твой бизнес, което е правилното нещо, защото в крайна сметка трябва да се плащат данъци за това, което получаваме като приход. Mm-hmm. И НАП е органа, който следи за тези неща. И това е причината да се изисква да се декларира този бизнес по този начин, чрез тази декларация, да се декларира кой е собственик на онлайн магазина, на платформата. Но тук може би едно важно уточнение. Това не касае единствено и само сайт. Това, mm-hmm, касае и Facebook профил, касае и Instagram профил. Може да е съвкупност. Да. Не е необходимо да е просто сайт с определен домен, който е собственост на данъчно. Добре, но не би ли било по-логично да е точно обратното? В смисъл такъв. Вместо бизнеса да декларира, че има онлайн магазин, законът задължава онлайн магазина да съдържа някъде информация за бизнеса. Като булстат, име на фирмата, адрес, това е абсолютно телефон. Задължително. В всичките тези документи, за които ние говорихме, трябва да има рефериращи данни към собственика на този онлайн магазин. Значи е двупосочно. Абсолютно. Като потребители ние трябва да знаем от кого си поръчваме, за да знаем и от кого да потърсим правата си, ако те са нарушени във връзка с тази поръчка или, mm-hmm, услуга. Поради тази причина е много важно и в общите условия, и в политиката за поверителност да има индивидуализиращи белези на това дружество, което, рано с което сключваме тази, mm-hmm, сделка. Всичките тези неща са направени точно с тази цел, за да може бизнесът да е наяве, както би следвало да бъде във всяка една нормална държава, и правилата да се спазват, защото те затова са създадени. Mm-hmm. Много са важни тези неща, допускат се грешки именно в тях, хората знаят, че трябва да ги има в повечето случаи, но не ги съобразяват спрямо конкретния си бизнес, и оттам идват всъщност грешките. Те правят един документ, който спазва закона, трябва да го има там, този документ изглежда окей, той е издържан, включени са в него някои неща, но често те не отговарят на същината на неговия бизнес. Mm-hmm. И оттам идват проблемите. Дали проблемите са свързани... Значи става нещо като отбиване на номера. Точно. Много често се прави това и отговорът е лесен защо е така. Просто предприемайки някакво такова начинание, всеки иска да оптимизира разходите си. Mm-hmm. Но в крайна сметка един бизнес е една инвестиция, която всеки трябва да си дава сметка, че трябва да направи така, че да няма проблеми за напред. И това е работата всъщност на адвоката, да е този, който да им каже на тези хора, които предприемат това начинание, какви са рисковете, къде могат да бъдат уязвими, да направи така, че да минимализира този риск
във възможно най-максимална степен. Защото, да, винаги можеш да минеш между капките, ще използвам тази метафора, винаги можеш да минеш между капките, но в крайна сметка може да се случи така, че още на следващия ден ти да бъдеш посетен от съответния държавен орган и той да те глоби. Но има нещо много по-важно. Вече живеем в една модерна епоха и модерни времена. Хората спряха да се плашат, както едно време с мутри. Сега държавата е доста силна в това отношение и сме да кажа, доста съвестно си изпълнява задълженията и почнаха хората да се плашат с държавата. И това е правилният начин. В крайна сметка, който не спазва закона, следва да бъде санкциониран. И ако преди това не действаше, вече действа, защото държавата работи. И въпреки, че хората не го вярват, то е факт. Значи, дали те разбирам правилно, визираш момента, в който един легално работещ бизнес, вместо да заплашва нелегално работещия си конкурент по по-примитивни начини, той може просто да продаде сигнал в НАП конкретно, може би. И най-често така се случва. И те му правят посещение и казват, а, ти всъщност май не си обърнал внимание на това и това. И по този начин един легално работещ бизнес може да намери тези слабости в конкурента си и да го нападне по този начин. Но правилно ти. Което звучи кофти, ще бъда честен, звучи кофти, защото много бизнеси трябва да стартират. Просто, може би това е следващия въпрос, който искате да задам. Дали е възможно един бизнес да стартира легално или дали е легално един бизнес да стартира реално. Но кофти е, всички сме и ти, и аз, и колегите ни, имаме бизнеси. И от някъде сме започнали. Но и звучи кофти, но наистина, ако ние си плащаме данъците, правим нещата по правилния начин и трябва да се конкурираме с някой, чиято чиста печалба е много по-голяма, просто защото не изпълнява гражданския си дълг плюс бизнес дълговете си, с които уж се е съгласил, тогава имаме сериозен проблем. Но в смисъл, опитвам се да погледнем всичко от двете различни страни, противоположните страни. И затова искам да задам въпроса. Добре, възможно ли е според теб? И тук, нали, малко да излезем от рамката на това е така, така и така, така. Като хора, не като юрист, искам истинското мнение. Възможно ли е според теб да се стартира един бизнес напълно, честно и легално? Абсолютно възможно е. Как? И без никой да ти даде пари. Защото аз лично го стартирах по този начин, но не искам аз да отговарям на този въпрос към ти. Аз мога да кажа от собствения си опит. Mm-hmm. По абсолютно същия начин аз съм стартирал собствения си бизнес. Mm-hmm. Опитвал съм много начинания, като по-млад, значи сега съм много стар, но бизнеса, който имам в момента, именно адвокатското дружество, което управлявам, то започна точно така. И особено като адвокат, който следва да знае закона и да го познава и да го спазва, ние се опитахме, продължаваме се опитваме и спазваме цялата законодателна рамка, защото така трябва да бъде. Mm-hmm. Така трябва да се прави от всички хора, трябва да се спазва закона и да се плащат данъците, както правилно ти каза. Добре, но ще задам въпроса по прост начин. Как плащаш тези пари, които дори да са 20 лева, 30 лева, 50, 100, за да отвориш фирма, как си купуваш сако и наемаш офис, трудно, за да можеш да си обслужваш клиентите, преди да си имал тези клиенти и да си взел пари на черно всъщност. Как става? Отговора, ако трябва да е еднозначен, е трудно. Всяко едно начинание е много трудно и трудно успяват хората с всичките тия усложнения, които съпъсват един начинащ бизнес, да успеят да стискат на тях и да продължат, пък още повече и да успеят така да го развият до такава степен, че той е успешен и, както казах ти, да постига ни добри финансови резултати. Mm-hmm. Много е трудно, безспорно, трудно е особено без начална инвестиция. Ако трябва да посъветвам някой как да започне инвестиция, как да започне бизнес, то винаги отговорът ще бъде с една добра инвестиция, която да е един оправдан риск за тази инвестиция, защото винаги го има риска, тези пари, които инвестираш, да ги загубиш. Безспорно пари трябват, но за да отново ще се върна на тази тема, за да минимализираш всичките тия рискове, ти трябва изначално да започнеш да спазваш правилата, за да нямаш по-големи проблеми за напред. Защото точно това, което каза ти, тези проблеми могат освен от конкуренцията да дойдат,
която да ти завиди за бързи успех, който може да имаш и късмет, а може и да е плод на усилията, които си положил да го поженеш, но е много възможно да се случи, грешки се случат постоянно в бизнеса, твой клиент да е останал недоволен. И тогава много често този клиент, той ще търси точно твоите грешки, които ти допуснал в управлението на бизнеса си. А именно, дали отговаряш на определени законодателни изисквания. Това е най-честият случай. И той тогава би могъл да сигнализира съответния орган, който да ти направи проверка. Общо взето, това са най-честите случаи. Конкуренция или недоволен клиент. А винаги има недоволни клиенти, колкото и да се стараем да сме... Винаги някакво недоразумение може да стане. Да. То най-перфектният бизнес допуска грешки, а понякога дори няма нужда да допускаш грешка, за да бъде един клиент недоволен. Естествено, всеки може да работи, за да направи клиентите си по-доволни, но въпросът е, че ние също стартирахме този бизнес с минимална инвестиция, което означава, че аз това, което изкарах от джоба си, беше това, което трябваше да платя на една адвокатска кантора, да легализират всичко, да оформят всичко документално за фирмата. И аз да започна да оперирам. Да, и на счетоводител, който трябваше всъщност да ме регистрира по ДДС, всичко това. И аз в този момент на практика издадох първата си фактура. Получих около 2000 лева, 1000 евро беше точно. И тези пари ги използвах възможно най-бързо, за да покажа неща, за да направя тип портфолио, но да се рекламирам по някакъв начин, за да привлека клиенти. Малко по малко, по малко, по малко, кръл се завъртя. Но това, което искам да кажа, че не е невъзможно да започнеш напълно истински бизнес без да си син на някой или дъщеря някой, без някой да ти е дал пари, да ти е инжектирал пари. Не. Не е невъзможно. Но мисля, че това, което имат нужда хората е, и причината, поради която е много малко вероятно да успеят, е, че не търсят информация. Не търсят информация от най-простото, което дори вече не струва пари, защото всеки може да си го намери в интернет, са книги, видеа, в които, както ние двамата в момента стоим и се опитваме да образуваме хората, да им дадем някаква насока, да им подскажем за някои подводни камъни, както ти се изразяваш понякога, просто да ги предупредим или да им дадем разрешение на проблеми. Ако хората консумират повече такова съдържание, те консумират и опита на други хора. Така е. И това е полезно. Така да се каже, мъдрост. Защото аз започнах този бизнес без инвестиция, минимално 100 и нещо лева струваше това нещо. Целият процес. Но аз веднага задействах бизнеса. Аз нито го започнах, надявайки се, че ще проработи, нито пък го започнах преди да съм го легализирал, което е много рядко срещано, но единствената сигурност, която аз имах, е в познанията си и опита си. И аз не съм с, както виждаш, не съм на такава възраст, че, нали, да кажа опит гордо. Имам години опит. И може би хората, ако търсиха повече съвет от, как да кажа, по-млади хора, които по по-реалистичен начин са пробили, биха имали повече късмет. Това, което визирам в момента, е, че най-проблемните клиенти, може би, на теб, тези, които идват с големи каши, вероятно са хора, които са си казали: ей, братле, тук намерих една голяма далавера. Често се случва, да. Да. Оттам нататъка историята ми е много позната. То започва една далавера. Ама тук така го намерих. Ама гледай сега как ще го продам. Ама така по еконта. И после, не, дай по спиди, дай пак по еконта. Още 20 продажби, дай по еконта. Още 500 продажби, дай по еконта. Никой няма да разбере, докато не дойде НАП. Здравейте, вие случайно да сте направили 528 продажби и да сте ги изпратили по еконт. Не, добре, елате да ви покажем. Нали, просто някакси тарикачната бърка много целия филм. Но в България тя е водеща, за съжаление, но ние точно за това си говорим, че хората трябва да променят начина си на мислене. В бизнеса особено. Необходима е бизнес култура, за съжаление все още ни е ниска бизнес културата в България, но аз смятам, че тя се повишава. И хората търсят тези съвети, практическите съвети, дали в интернет, чрез подобни видеа като настоящо, дали чрез консултация с специалисти в определена област или с хора с опит в определена област.
Това създава бизнес култура и хората започват да натрупват този опит в бизнеса, за да могат да поемат риска да инвестират нещо. И това, което казваш ти, е абсолютно така. Ние самите двамата сме живия пример. Не сме имали летящия старт от някого, не сме имали големия капитал, за да започнем нещо, но сме го направили и считам, че се справяме. Така че, ако това може да е някакво успокоение за начинаещите хора с бизнес, то трябва да бъде такова. Защото всеки може да започне бизнес, въпросът е да устои на всички тези турбулентни ситуации, които ще му се случат, а те са неизбежни. Но той трябва да знае, че трябва да го прави по правилния начин. Защото ако се опитва да бъде тарикат, това, което си говорим с тебе сега, винаги ще се настъпи момент, който или той ще се наложи да се откаже от мечтата си, от целта си, да има собствен бизнес. Или някой ще го откаже. Или друг, някой ще го откаже. Mm-hmm. При конкуренция, дали държавен орган. Просто този момент ще настъпи. Затова е важно нещата да се правят по правилния начин и човек да черпи опит и знания от хора, които или са специалисти в дадената област, или пък имат опит в дадената област. Затова винаги трябва да се пита и човек да е така проактивен в това да научава нови неща за нещата, които иска да прави, с които иска да се занимава. Има важни моменти, за които с тебе говорихме в началото на разговора ни, които трябва да се спазат. Те са, mm-hmm. те са абсолютно задължителни, за да си легално да си изряден. Защото в крайна сметка това е важно да бъде така. В противен случай ти си в едно нещо наречено сива икономика, което рано или късно му излиза края. И в никакъв случай то няма как да е позитивно за теб. А то за никой не е позитивно като цяло. Обаче искам, преди да приключим, искам да ти задам пак един въпрос, на който искам да ми говориш. Човешки. Не като юрист, смисъл не, че юристите не сте хора. Точно това ще я да попитам. Човешки. Не, човешки. Вярвам, че има много вица за адвокати, но... Да, те между са много добре. Така е. Много са добре. И са верни много от тях. Да, това е като за счетоводителите и за тях има много вица. Но, като казвам човешки, имам пред с твое лично мнение. Сега, много прост въпрос. Ама е така интересно ми е личното мнение. Пък и хората, ако ми послужи за нещо. Да. Защо според тебе има на някой не само да си легализира бизнеса, а и да работи легално с този бизнес? Мисъл, не само да създаде фирма, а процесите в тази фирма, нали, покупко-продажбите да бъдат легални, което означава да издава фактури, да си плаща данъците, да декларира правилно всичко, както си трябва. Защо някой да го прави това нещо? Ще ти отговоря. Въпросът ти, колкото и да звучи странен и сложен, той не е. За мен е доста логичен и прост. И то е поради следната причина. Ако ти спазваш правилата, ще имаш основания да изискваш и другите да спазват правилата спрямо тебе. Ще имаш основания да искаш да живееш в една нормална държава, да се движиш по едни нормални пътища, да получаваш едни нормални доходи, да имаш една нормална здравна система и всичко по реда да не го изправям, то е ясно. Ако ти спазваш правилата, ти ще имаш основания да изискваш и от другите да го правят. И за мен това е пътя и това е правилният пример. Нещата да стават както трябва, защото в крайна сметка това е закон и това е смисъла на правото, да вкарва ред и порядък. Без него ще живеем в един хаос. Някаква джунгла ще. Това ще е просто... Това е безспорно. И за мене това е причината. Аз плащам данъци, плащам си данъците, спазвам правилата, защото искам, когато ми предоставят определена услуга, аз да имам основания, ако видя някакви проблематики или закононарушения, да имам основания да кажа, че те не са да изискваш. И да изисквам. А поне лично за мен, аз бих изпитвал, бих бил гузен, ако аз не спазвам правилата, пък изисквам от другите да ги спазят. Mm-hmm. Трябва да има някаква реципрочност. Това е начина, за да живеем в един по-добър свят, колкото и романтично да звучи това. Но особено хората в България трябва да се научат, че за да променят статуквото, те трябва да започнат от самите себе си. С това да изхвърлят бокука в кофата си, с това да издават фактури, които предоставят определена услуга или продават определена стока, с това да плащат данъка за сумата, която са получили за тази услуга и стока, и тогава да изискват от тази държава да ги защитава компетентно. Mm-hmm. Да, по някой път има дисбаланс между двете неща, нали? Вижда се разлика между това, което държавата ни дава и това, което ние правим, и там е всъщност проблема. Хората казват, ами всъщност аз данъците, които плащам, те не отговарят на това, което получавам. Но ето, ако ти спазваш правилата и повече хора започнат да спазват правилата... Ако всички плащаха това, което трябваше да плащат, вероятно щяха да получат доста повече. Не можем да кажем, че на 100% точно това, за което са платили. Защото
Айде остави, че сме България. Във всяка друга държава има корупция. Навсякъде. Навсякъде си крадат по нещо. Ама сега, щеш не щеш, се от някъде ги взимат тия пари, за да оправят уличката зад блок 12 и 13. Измислих си го току-що. Но пак от нас е дошло. Нали, те, че се крадат, крадат се, ние си има някаква отговорност. И тая отговорност, като че ли... Абе, всички знаем какво държавата трябва да направи. Като че ли всички забравяме, аз какво трябва да направя? Имам, нали, аз права имам, сигурно много клиенти са ти казали това. Аз искам да си търся правата. Отговорности някакви имаш ли? Поемаш ли? Винаги има реципрочност. Има право, има и също положено задължение. Права и задължения. Точно така е. И важно е да си спазваме задълженията, за да можем да си търсим правата. Това е смисъла и на правото като... А, мислиш, много добре го каза. Важно е да си спазваме задълженията, за да можем да си търсим правата. Така е, да. Много добро. Окей, има ли нещо, което искаш да споделиш специално? Нещо, което не съм те попитал, не съм ти дал възможност? Нещо? Напротив, да ми възможност да обсъдим тази тема. Смятам, че е важно хората да знаят какви са важните етапи при стартирането на бизнес. Ние говорихме за онлайн бизнеса, но като цяло е важно хората да проявяват така повече инициативност в това да проучат нещата преди, да се впуснат с главата напред. Това е важно за всеки един елемент от живота на хората, не само при бизнес. А така по-голямото събиране на информация и поручване би могло да изолира възможни грешки. Така че съветът ми е да се консултират с специалисти, дали адвокати, дали счетоводители, говорим за бизнес, и с хора, които вече са минали по този път и могат да им дадат практически съвети, да го направят. Това е начинът и може би формулата за успех. Вау! Благодаря ти много. Аз ти благодаря. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно. Поради определени законови ограничения не мога да ви кажа, нали, свържете се с него по какъв си начин или какво си, има си някакви законови норми. Така че надявам се това, което сме успели да ви предоставим като информация, да ви е било полезно, да сте успели да извлечете някакви идеи, концепции или просто информация, да ви е било полезно. И ако това видео ви е харесало и мислите, че има някой ваш приятел, колега, съдружник, на който би могло да му бъде полезно, пратете му. Нали, не казвам, споделете го с целия Facebook или нещо от този род. Пратете го на някой, който би могъл да извлече нещо полезно от това, защото това е най-добрият начин да ни се отблагодарите на нас за това, че сме се събрали тук и сме положили усилие да те дадем нещо на теб, просто ти го дай и на другите. Окей, това беше всичко за днес, приятели. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. И до нови срещи. Чао!